Herzlich gesagt, wir stehen nicht mehr auf dem Episode des Karriere-Tanner Ali. Auf dem Episode des Karriere-Tanner Johnny. Ich sehe schon, was hier mein Glas. Ich sehe, wie die Kaiser Kapostana. Meine Puppe, die ich mir sehe, die Matschwe. Ich bin gerade auch zwischen der so mau Kapuzinko. Aber bei der Episode na Ali, der hat mir sehr gut gemacht. E já se põe nos três do Samojo. Dropkick. E Какав скок. Сега Али доминира Джо. Даже Джо не успява да пипне Али. И този матч е за 7 точки. И в други епизод ще видим дали ще се справим за так тим титлите отново за четвърти път месече. В епизода с Джон Гаргано да очаква нещо хубаво до някъде. Ще се квалифицираме за King of the Ring. Ако така се казваш. Ако съм го объркал, съжалявам, но забравих точно как се казва преди няколко секунди. Али, мисля, че е готов за синичър. Но защо не го правим? Ето. И успешно. Само няколко пъти е ударен, Али. И опит за скоп за 50-40 успешно. Но дали само ще се повдигне. Едно, две. Повдигна се, като използва резилиенси. И този матч ще е бърз. Може този епизод да направя 3 матча. From my standpoint, it seems like he underestimated who he was stepping in the ring with here tonight. No, не знам. Ще решава в последствие. Но ако е по-малко 20 минути, сигурно или са 2 матча, или просто са 3 матча, които са станали много кратки. Или пък са съвсем обратно. Сега Алия прави синчър и едно, две, три. Али печели 7 точки за мистер Мани на Бенк. Той е казал, че само на малко хора, че ще клиши на купечето в Съмърслям, който е много близо. Днес може да качи и епизода с Джон Гаргано. Кариерата. И нека да отиваме към втория раунд за днес. Вече сме месец август. И да видим дали има матч, който е направен за нас, но не, няма. Ще си изберем този матч да го направим за нас.
Този път, Али, ще се справи срещу Зак Райдър. Вижте какъв друга тая димон Кинг Райдър. Той ако случайно стане генерал на King of the Ring, защото той вече ще участва. Също имаме и още трима човека, които ще участват 100%. Финн Бауър, нали, един е Зак Райдър, после Баран Корбин и Мис. Ето, че сме от Лапа Йети. За този ерал, който ще ни даде цели две точки. Мисля, че трябва да ни даде. Които няма да са недостатъчни още в другия епизод, в първия матч, да изправим за тактим титлите. Затова другия епизод ще направим някой матч, едно върс едно, за най-много 5 точки. Но може и Али вече да се откаже от това да гони тази тактим титла. Ако този път вече загубят, докато Elite of World, мисля, че са шампиони, няма да получат нито един шанс. И ето го Зак Райдър. Мача започва бързо от Али. Тази една халикарада. Но за къде не се дава толкова лесно, колкото съм очил. Защото съм очил бързо лесно даваше на Али да се прави хватките. И сега дропкик. Легдол. Ръка в гърба. Зак блокирва. И прави суплекс. Но няма да се даде толкова лесно. Нейтбрейкър. От Али. Какво е мисъл той? Легдроп още един. Уу, това ще да бъде много интересно, но Зака е блокиран. А после Али се връща за блока. Като и той е блокиран. И Пауър бомба. Май е време за всички, знаете за какво. За Синтер. И от успешен. Али сега отива към тези добъжи за всички опти. Успешен опит за душ. Едно, две, три. Това се случи много бързо. Две точки отиват за Али. Много добра победа за
Неговата кариера. Зак Райдер иска да станат приятели и да. Може нещо да стане между тях двамата. Да станат такъв отбор. Може би, може би не. Но ще направим и още матч. И то ще, защото много бързо минаха тези матчове. И ще е срещу нашия най-голям враг, Джеф Харди. It'll be tough for the next match to be as good, but we shall see. Sit tight for singles action coming up next. И поне не беше, то вече не е брак, но не беше. Сега най-големият ни брак е Дамиан Прийс, който е във Рау. Имаме интересен матч. Седрик Александър Али срещу Остин Тири и Брон Строман, но ще трябва да го махнем. И ето, че започва този матч. Ще започне скоро. Оми за последната на матча някой да се заеде на Меси и то Седрик да... атакува Джеф. Защото честно казвам, много труден матч за 3 точки. И от другия епизод ще видим още 2 раула. SummerSlam ще бъде в 10 епизод. Този матч е първия за Рао във втората седмица на август. И ще се постарая да направя и за Джон Гаргано епизод. Защото все пак тази почивка направи така, че епизодите да не се качват. И да няма епизод за една седмица и няколко дена. Али излезе вече, също така и Джеф Харди. Тази вражда беше невероятно. 3 седмици. О, пауър бомба. Но Али сигурно в права преди SummerSlam ще има матч срещу защо Седрик. Това не беше планувано точно, така. И Седрик напада ли? Този тактин се развали. Едно. Вдиране. Но Седрик, мисля, че вече няма да сме тактин. И ще трябва да се потърсим отборник за мача за тактинтелите, който може би един от тези, които може да бъдат е
Zack Ryder. Bad move there. I don't know what made him think that was a good idea. No. Un girone ulteriore. It was a magical moment at the 33rd WrestleMania. Neckbreaker. The Raw tag team titles turned into a fatal four-way. The WWE Universe erupted when suddenly the Hardy Boys music hit. Da, și mă ajută să-mi prăuți la hubăvă vrăjită. Nu mă ajută să-mi prăuți la hubăvă vrăjită. Zără acea cubă Ali. Mă ajută biu Damian Priest. Moza je bil Jeff Hardy. Sepak se štěně ujtře mysle. Kako nám šlu, ale i to je skáče. Skáče u... I u celova Jeff. Zapotva Jeff kam stoubite. I se jaká pošlo má pravi. Fasinče. Иска Джеф да се изправи много бързо. За му направи финишър. И сега дали ще се изправи до 10. О, изправя се. Guys, it's imperative he gets back in the ring. Yeah, otherwise he's looking at a count out. И дойде на ринга. За ново време почти. Не за ново, за 5 секунди. Олег Джок върху ръката на Али. Този матч, както казах, си е криден. Това какво беше? Това беше нещо неочаквано. И то неуспешно не очаквано. Добре, Али не успя да направи този скок. Вау! Джеф Харди копира финишера, но не като финишер. Не, Али. Ooh, great athlete, Nikola Kovata. It's a kind of terrible. Yeah, I'll tell you what, I got respect for Mustafa Ali. He has opportunities like the Cruiserweight Classic and his WrestleMania title opportunity slip away. I lose it bit by bit. At some point, you need to learn that glory beats adulation. Невероятное движение. Вече застаряващия Джеф. Отново лекция върху ръката на Али. Сега едно. Отиваме даже почти преди едно. О, Джеф Харди ще се направи също фейт, но не беше толкова подготвен. И сега Али тушива едно. Две. Кървящия Джеф Харди се изправи. Това беше болезнено и за двамата. Уу, реплик в главата. Сега опит за фитфорд. Неуспешно. Сигурно в другия раунд ще видим брейкъп на Тим. И няма да имаме матч в другия раунд, сигурно. Или поне в другия раунд ще бъде тактичен матч. Ще го реша как ще бъде. Просто трябва да е хубаво.
Извините. Сега Джеф Харди какво прави? Пауърбомба ли се опитва? Обърната пауърбомба. Това беше нещо ново. И сега отива за Слайн Тайм Бомб. Дали ще е успешен? Не. Ето че ли, той път отива за второ 50-40 да прави, но дали с този път ще е успешно, защото многото не беше, но този път успешно. Едно, две. Ще я кажа, това е края, но Джеф Харди се подира. Това беше интересен подход. Опцията. Едно. Две. Отдиране от Джеф. Той Джеф блокира хватката на Али. Отиране на едно от Али. Този епизод може да се превърне в най-дългия. Блокиране. Сон турнира за King of the Ring ще бъде на две части. Едното ще е четвъртина финали и полуфинали. И Али печели, а другото ще е финал. Али печели тези страхотни 3 точки. Но какво ще прави с Седрик? That's the kind of match that makes me proud to be here at ringside. Action from the opening bell.